Уважаеми дами и господа, скъпи гости, благодаря ви за внушителното институционално присъствие, което така ни прави горди и което ни прави малко по-сигурни и по-стабилни в голямата битка, която водим тук. Днес отбелязваме 150 години от безсмъртието на Левски и 19 години от откриването на неговия бюст паметник в Босилеград. Благодаря на всички вас, които дойдохте заедно да почетем паметта му. Специално благодаря на представителите на българската държава, президентство, Народно събрание, Изпълнителна агенция за българите в чужбина, община Кюстендил, ВМРО Кюстендил и Дух Ниса и всички останали, които дойдохте тук, защото вашето присъствие е не просто отдаване на почит на Левски, а свидетелство за солидарност и съпричастност към българите в западните български покрайнини. Век и половина безсмъртие е доказателство, че Левски е не само национална, но и световна величина. Гордост за всички българи, независимо къде се намираме. Идеологията на Левски изповядва универсалните идеи на европейската цивилизация в годините на най-жестокото робство, когато всеки порив за свобода, за независимост, за изразяване на достоинство е бил наказван със смърт. 144 са паметниците на Левски в България и 24 сред българските общности по целия свят. От Приднестровието до Аржентина. Пред тия паметници днес свеждаме глави и отдаваме почит на човека, който по примера на Исус Христос на разпятието увисна на бесилото, съзнателно жертвайки живота си в името на свободата, народовластието, справедливостта, патриотизма и човеколюбието. 5 години след саможертвата му България е свободна, но заветите на Левски и до днес не можахме да ги постигнем. Уважаеми господин Николов, уважаеми народни представители, госпожи и господа, народе, трудно е да се произнесат трите въпросителни след тази дума, написана от Васил Левски, но колко ни е нужна тя, дори и сега, повече от 150-151 години след неговата смърт. Тук съм, за да засвидетелствам искрената подкрепа на вице-президента на Република България, госпожа Илияна Йотова, за всички идеалнични и възпоменателни събития, които организира Културно-информационния център в Босилеград, както и Сдружението Глас. Точно днес ми се иска и си спомням за онзи мек упрек, с който най-добрият биограф на Васил Левски, англичанката Мерсия Макдермот, се обърна към нас, българите, и каза: хващаме яд понякога на вас, българите, че не разбирате и не изтъквате пред света какво светило е Левски. Мерсия Макдермот си отиде от този свят на 95 години, почти преди една година, през 2023 година. И вместо заключение, по памет искам да кажа едни думи от въведението в биографията на Левски, излязла за първи път в Англия през 1967 година. Мерсия Макдермот пише там: напразно ще търсите такива светли герои, каквито има Левски в другите народи. Вместо заключение да кажа и, че точно сега, в нашето време, имаме не по-малка нужда от примера, от жертвеготовността, от решителността, с която Левски пише своите въпросителни към народа и към всичко, което ни задължава и окрилява в днешни дни. Благодаря. Уважаеми господин Николов, уважаеми гости, драги сънародници, събрали сме се да отбележиме за пореден път една от най-тъжните дати в историята на България, когато губим най-истинския си борец за свобода и демокрация.
Искам специално да ви благодаря на пристигналите от България, тук в Босилеград, което е едно от най-тъжните места, където може да присъстваме на тази дата. Тъжно е, защото първо това е едно от последните живи меса, откъснато от българския народ. И от друга страна е тъжно, защото в днешно време тук се наблюдава много силен процес на родоотстъпничество. Сами може да погледнете кои сме пред паметника. Пред паметника сме 90% от България. Местното население не е тук. Благодарение на политиката, която се води в общината в Босилеград. На днешната и вчерашна дата всички говорят за заветите и вярите на Левски. Но аз винаги отправям един призив към тези, които са призвани да водят народа. Преди да ги цитирате на тази дата, хубаво е да седнем и да направим равносметка доколко предишните 365 дена сме се съобразявали с тях и сме ги прилагали в действието си. Благодаря ви за вниманието. Уважаеми господин Николов, уважаеми народни представители, уважаеми дами и господа, наистина е трудно на тази дата да се говори, но още по-трудно е да се говори след господин Иван Николов и това, което каза консула на Република България. Дали си даваме сметка, че ситуацията, в която се намират нашите братя в Западните покрайнини, е ситуация подобна на тази, която е бил и апостола на свободата. Оценен след смъртта си. Дали тук няма да се получи така да оценим хората тогава, когато си отидат, а не сега, когато имат нужда от нашата подкрепа. Всички идваме тук на този празник, не на този празник, а на този ден и декларираме, че ще помагаме, ще подкрепяме и държава, и ние като община и така нататък. Но много правилно каза консул. Какво се случва останалите 365 дни? Защото тази година е високосна, има 366. Какво се случва с хората, които живеят тук? Какво се случва с господин Николов и неговите сподвижници? За това дали някой си дава сметка? Дали си дава сметка за това? Дали тук има работни места? Дали хората от тук лесно могат да започнат работа в България? Дали някой в България, ако реши да инвестира тук, ще му бъде оказана подкрепа или ще му се пречи? Задаваме ли си тези въпроси? Задаваме си ги, но си ги задаваме само на днешния ден, което не е правилно. Аз съм от 3 месеца кмет. За първи път идвам на днешната дата. И след 4 години, когато не съм кмет, пак ще идвам. Защото това, което виждам, силно ме обезпокоява. Обезпокояваме, защото сме тук само на празник. Това трябва да бъде много по-често. Не празник, грешно се изразих. Тежко ми е да говоря от това, което виждам и това, което чувам от хората. И наистина е тъжно, че нашите братя днес ги няма. Тях ги няма, защото ги е страх. Страх ги е, защото не могат да получат адекватна закрила. За това кой е виновен? Виновни сме всички ние. Виновни сме всички ние, защото мълчим. А това трябва да се казва на глас, трябва да се казва пред чужите посолства и всички трябва да знаят, че тук нашите братя живеят в страх. Наистина, ще го кажа за пореден път, изключително ми е тежко да говоря, но надявам се да дойдат едни по-добри времена и това, което каза генералният консул и относно заветите на апостол и относно всичко друго, което е, че трябва да се действа сега. Трябва да се действа на момента и трябва да окажем помощта сега. И надявам се държавните институции, които имат властта и така ресурса, да оказват по-активна подкрепа, защото като чувам не се раждат тук много деца. Местните деца след това е трудно да се реализират, когато пораснат. И това може да стане само и единствено с помощта на нашата държава и нашата подкрепа. Аз като кмет на община Кюстендил ви каня господин Николов да заповядате всяка
На всеки първи понеделник на месец имаме среща с местния бизнес. Елате да направим среща с него и съм сигурен, че ще намерим възможност, ако и държавата ни помогне, да може хората от Босилеград да започнат работа в Кюстендил, ще се намери вариант, защото има хора, които могат да поемат. Наистина ми е тежко. Извинявам се. Благодаря. Мили дечица, скъпи братя и сестри босилеграджани, скъпи сънародници от западните покрайнини, от източните покрайнини, от цяла България, скъпи сънародници, които на днешния ден скланяте глава на признателност, на дълг и на упование в силата и достоинството на личността на апостола. Тежък, но и същевременно велик за нас ден, защото той изразява смисъла на християнското учение, на нашите възгледи за православието, в които саможертвата е източника на упованието и надеждата. Защото за да можеш да направиш съзнателно своя саможертва, да рискуваш живота си, да отдадеш това, което се казва собствената си личност в името на твоя народ, в името на тези непреходни ценности, които ние наричаме свобода и човешко достоинство, които наричаме човещина, могат да го направят само велики личности, които в човешката история не са кой знае колко, и ние с вас имаме огромното преимущество частичка от нас да бъде именно този велик човек, пред който днеска ние прекланяме глава. Страшното обаче е, че именно в тези тежки изпитания, които ни следват периодично, ние не можем да осъзнаем, че между нас също съществуват подобни личности, които също така дават себе си, усилията, трудът, творчеството, а някой, разбира се, и личността си отново за тази мила България, нашето мило отечество. Защото нашето отечество е там, където е всеки един българин. Така както проповядва всяка една достойна нация. Няма друга нация, която да има достоинство и да не проповядва това, че всеки част от нея не проповядва тези достоинства и ценности. Аз не мога да приема унинието, защото в християнството унинието е грях. Страхът е грях. Аз мисля, че в тези тежки минути на изпитания на нашия народ, който е принуден да живее в условията на несправедливост, на господство на тиранията, както тук, така и в други места в нашия български свят, ние нямаме нито право, нито съвест да се отказваме от човечността, защото без нея няма смисъл живота. И това ни учи апостол, защото той си жертва живота, за да можем ние да живеем достойно. И аз съм убеден, че основата на човешката свобода и достоинство, скъпи братя, това е обичта един към друг. Защото Васил Левски, дякона, апостола, от обичта си към нас, към нашата свещена земя, в която ние живеем, пожертва себе си, за да ни показва, че това е пътят, който ние ще можем да намерим сили да преодолеем страха, ще намерим сили да изградим собственото си достоинство и ще намерим сили да се поставим равнодостойно, равнопоставено с тези, с които ние имаме щем или не щем въпрос за решаването на съдбата на нашия народ.
Обща снимка пред паметника на Левски, като приключи света.